Изкушението на Тръст Сикс е провокативен и дълбоко емоционален роман, който разглежда теми като самооткриването, сексуалността и сложността на човешките взаимоотношения. Книгата представи историята на две момичета от различни светове, които се сблъскват в едно консервативно училище, където всеки се стреми да запази своята репутация и тайни. Главната героиня Клей е изобразена като перфектната ученичка, която всъщност крие своята истинска същност и желания. Тя е символ на вътрешната борба, която много хора изпитват, когато се да отговорят на очакванията на обществото. От друга страна, Оливия е представена като силна и независима, но също така и като човек, който е готов да се бори за своето място в света независимо от предразсъдъците. Романът е пълен с обрати и изненади, които държат читателя в напрежение до самия край. Изкушението на Тръст Сикс е смело и безстрашно произведение, което предизвиква читателя да размисли за собствените си представи и да се сблъска с тъбутата на обществото. Това е книга, която не се страхува да разгледа трудни теми и да представи. Истински сурова история, като по този начин се откроява в жара на съвременните любовни романи.